Радостни европейци. Както се казваше в един филм. Вие това, тази музика слушали ли сте? Ще кажете, слушали сме. Я, аз съм я и пял. Това само ти можеш да го кажеш. Да. На немски, за съжаление, немския с пеенето е малко трудничък, но пък Бетовен е великан наистина. Така е, колеги, но да... Виж как си научил немски. Да, да, аз, той да. Полиглот покрай музиката. Да, ами да. Я, начулих, я. Аз знаех една дума на немски и я забравих. Шнела. И аз му казва и знам откъде е. Шнела. И други знаех, ама ги забравих. Сега просто хората ми говорят и я забравих. Добре, обаче нещо, което не съм забравил, новината, която искам да ви съобща, тя е изключително радостна, защото се оказва, че след 10-15 години вече няма да можем да си скролваме на телефона, да си чатим на телефона и да си губим времето на телефона, защото просто ще си губим по съвсем различен начин. Чрез очила. И в момента Криси Патрашкова се оказва, че е най-напреднала. С тях съм. Ти губиш ли си времето вече на този панел? Не си го губя, аз съм извънземна благодарение на очилата. Тя вече живее в бъдещето. Точно така. Тя вече живее в бъдещето, защото според професор Ян Лекун, мисля, че се произнася, това е водещият учен на Мета в областта на изкуствения интелект. Той казва, че след 10-15 години смартфоните ще изчезнат, защото цялата технология ще бъде под формата на очила на нашата глава, а те ще работят на базата на добавената реалност. Да подчертаем разликата между виртуална реалност, това е когато сложиш очилата и всичко, което виждаш, не е истинско, а изкуствено генерирано, а добавената реалност, слагам си очилата, сега виждам чашата, тази чаша, зайчето, обаче тук примерно е Миранда Кър полугола ми сервира гюзлеме. От вчера съм го захапал това гюзлеме. Явно ми се е приял. Да, това е добавена реалност. Но той дава много приятна, практична реалност, как би изглеждала тя след време. Той казва, представете си, комуникирате с чужденец, не се разбирате. И той, докато говори чужденецът, ти в реално време виждаш изписани субтитри на екрана. Също той вижда пък твоите субтитри, когато застанеш пред някаква сграда. Още що ме погледнеш, веднага получаваш цялата информация. Отлично, аз съм за иновациите, за човешкия прогрес, обаче до един момент, защото тук ми изглежда, че вече хората толкова ще няма да имаме никакъв стимул да отворим нито една книга, да прочетем каквото и да било. И да запомним. Защото аз просто ще застана, да кажем, пред фонтана ти Треви, ще знам всичко за него, защо да чета по дяволите преди това. Не само след това. В момента можеш да видиш как човекът те игнорира с телефона пред очите си и поне да му кажеш, обърни ми малко внимание. А сега нещо. Няма да разбереш. Сега въобще няма да размисъл. Не сега, нали? Добре, в бъдеще, как ще няма да разбереш какво виждаме. Ние же тук ще ходи до мен Джордж Клуни. Край, няма да видя къде минам. Добавено светофар, пребиване пешеходна. Ще. Той може да е добавен Джордж Клуни. Ти как си го? Трябва да го пипнеш, да го стиснеш. За да си. Няма значение. Аз той като ми е добавен, аз не гледам светофара, аз гледам Джордж Клуни и се прибивам, Жоре. То това си има до много... До тебе ще си пешо портиера, а ти ще гледаш не и викаш, а, да Джордж Клуни. Не искам да седи пешо портиера, аз Джордж ще гледам Клуни. Който си искам и лука. Много странна работа. Аз още много не мога да схвана как ще функционира, но включително ще може примерно да изолира неприятни звуци. Някакъв неприятен човек и до теб нещо говори. И очилата, аз сега ползвам тази функция. Ще полезам. Да, ти си ни мисля. И се игнорират неприятни звуци, да. Сега, има едно хубаво нещо. Аз веднага съзирам като човек, който е свързан с... визията. И се интересува от визията, красотата, да. Поддържането на младостта. Телефоните, знаете, това постоянно навеждане надолу и взиране, съм ви казвала, съкръщава, той е най-голям мускул на красотата, платизма, който е хванат само в тъканите, тук под ключиците и тук в лицето. Навеждайки се постоянно надолу, той става все се свива, съкръщава и дърпа всичките тъкани, цялото лице надолу. Това е една от причините, се казва, днес младите хора да изглеждат по-бързо устарели, отколкото едно време. Точно обратното, балерините, които винаги са така, с изящни шии, запазват овала на лицето си и тъканите много дълго горе, там където им е мястото, а не обратното, нали, постоянно. Ето така. Така че, когато имаш очила и ти не си наведен и взрян в телефоните, ще изглеждаш по-дълго млад. Чакайте, всички умишлено качели. Да не застанахме като балерини и като балетисти. Аз си ползвам козметиката на Гала и мога да се взирам, ей така, мога да си едя, ей така. И пак мускулът ми, как го каза там, ще си е наред. Платизма. Платизма, да.